лекции, обръщам внимание на някакъв човек от дадена област на изкуството, който ми е направил особено силно впечатление, което смятам, че заслужава да стане обществено достояние. Тази вечер съм се спрял на невероятният италиански художник, конструктивист, т.е. съвременен автор, който се казва Жермен Санчес. Неговите творби са категорично отхвърлени във всички краища на света, защото предизвикват много силни, ответни, първосигнални и второстепенни реакции. Между другото, хората се жерят по 3-4 пъти за други вече, с които са се развеждали. Самите деца не знаят кои са лагата, бащата предприемат пътувания в посоки, в които не са желани и така нататък. Самия Жермен Санчес е доста сложен автор, доста енигматичен. Самия той не знае какво рисува, за него важно е това, което рисува, просто да се вижда. Така че